Здравей, България! Последните дни изявление на специализираната прокуратура направи впечатление за ареста на 4 полицаи, които са обвинени, че са взимали буквално тол такса, спокойствие от хора, които искат да преминат през България за Западна Европа. Трафик на хора, за нелегални мигранти, заслепени от алчност, и такава реплика имаше по адрес на 4 служители на реда, които в работно време са подсигурявали, в извън работно време също са го правили според твърденията на прокуратурата. Придвижване, улесняване на хора да преминат към Сърбия. Просто за бежанци. Тук е адвоката на 2 от задържаните полицаи, Емануил Йорданов. Здравейте и добре дошли. Добро. Сега да дадем думата и на специализираната прокуратура, така както тя си я взе, прокуратурата, преди няколко дни. Свидетелят е разказал, че е превозвал мигранти и това е повод да бъде запознат, но де-факто се дават указания кога да преминат автомобилите, по кой маршрут да преминат и в към колко часа да преминат. Кой на смяна, така ли? Да, в зависимост от това, кой ще бъде на смяна. Това е накратко. Поканихме ги от прокуратурата, те не са тук, но... Много пъти е имало съмнение, които... че полицаи, включително към гранична полиция и към полицаи, разбира се, вътрешността на страната, спомагат за преминаването нелегално през нашата граница, че взимат пари за това. Бежанци са се оплаквали, че им взимат пари, за да им осигурят чадър. Сърбия се оплакваше, че много хора от България излизат и се озовават на тяхна територия. Вашите клиенти, двамата полицаи, с двата крака ли са в схемата? Аз не знае какво е точно схемата. Не знам дали обърнахте внимание на думите на прокурора, но всичко, което казва прокуратурата, се базира на показанията на един свидетел. Този свидетел обяснява за себе си, че е извършил поредица от престъпления. И в същото време срещу него няма повдигнато обвинение. Той е свидетел и само върху неговите думи се изгражда едно обвинение, заради което 4 души са задържани. Той е полицай ли е това? Или друг човек? Ако ползвам терминологията на МВР, ще кажа криминално проявено лице. Така че това е много тревожно. Няма нищо лошо, това криминално проявено лице дава данни за други криминално проявени, било той полицай. Значи да дава каквито данни иска. Само че когато той е свидетел, носи отговорност за лъжесвидетелстване. А когато е извършил престъпление и си признава, трябва да има повдигнато обвинение. Тогава процесуалното му качество става друго, значението на неговите думи става друго в процеса и прокуратурата би трябвало да се замисли, защото аз не мога сега да влизам в подробности, но мога категорично да заявя, че ще имаме тежки спорове и по квалификацията, и по начина на събиране на доказателства. Това са правни спорове, вие ще си ги решите в съдебната зала с прокуратурата, но пред съдията. Но какво са правили тези 4 полицаи, задържани по-настоящем, и улеснявали ли са незаконно преминаващи през страната ни емигранти? Няма категорични доказателства, които да уличават тези хора в престъпления. И за мен е много неприятно. Ами аз имам в мене пари. Трафикант ли съм? Вие нямате ли пари? Всеки. Колко? Колко ми в момента може... Не, защото... То зависи от сумата, зависи происхода и разбира се, че трябва да има доказателства срещу тях. Твърди се, че от 11 април тече разследването. Вие сте убедени, че от 11 април до сега единственото, то не е доказателство, а свидетелство е на криминално проявен. Други доказателства, засичане на телефони, на кореспонденция, което да ги уличи на вас, не ви е известна, защото от 11 април до момента, ако става дума за страхотен трафик и тол такса на преминаване, вероятно е текла усилена комуникация. Вие не знаете да е засичена дори такава. Това ли твърдите? Ами да. Прокуратурата твърди, че са използвани специални разузнавателни средства, само че защитата не е запозната с изготвени протоколи от експлоатацията на тези СРС-та. Така че аз не мога да говоря за нищо. И това, което е най-странно, е, че вашите колеги разполагат с повече информация по делото, отколкото имаме ние защитниците. Например, някой журналист има повече информация от прокуратурата, изтекла, това ли казвате? Специализираната. Да, категорично. Веднага ви казвам, в петък половин ден съм бил в следствения арест на ГМ Димитров в очакване на моите клиенти да бъде повдигнато обвинение. Следващата част от деня се запознавах с материали в медиите,
които материали се оказва, че ги няма в делото. Например? Ами, детайл ви казвам. Видях една публикация, в която се казва, един е имал пушки за 40 000 лева. Да, и аз видях такова нещо. Само, че в делото няма никакви данни за това. Аз прочетох, че е намерена сума какви от са... десетки хиляди левове в домовете им, което също е съмнително. Никой не държи такива пари, дори да ги има в дома си. За това говориме. Ама че, това има ли го в делото? За многото пари, открити в домовете им? Няма го. Сега хората, които гледат, ще кажат, господин Йорданов е добър адвокат, с опит, бивш вътрешен министър, познава системата. Обаче, пак припомням, Сърбия реагира остро и на високо ниво, казвайки, преминават от България при нас, тук в Сърбия, хора, които те се чуят какво да ги правят в последствие, защото и регламента за връщане при тях е по-сложен, не са членка на ЕС-а. Може да се озоват първа държава, в която се намират. Откъде идват тези хора? Имаше едно мълчание на властите, само МВР на ниво главен комисар коментира и очевидно има раздразнение и при нас от тази остра реакция в Сърбия. Тези хора не идват от нищото, те идват от България. Така ли ще излезе, че няма кой да ги... Не идват от България, нали? Идват от юг. И тук е ролята на разследващите органи да кажат откъде идват и кой идва. Защото в това дело не идва никой. Извън фамозния свидетел, който е гордост на прокуратурата. И ако има нещо, което ме смущава, това е несъобразяването с законите. А какъв е този човек? Извинявайте, че ви прекъсвам, фамозния свидетел, както го наричате. Какъв, част от организирана група за трафик на хора ли или какво? Ами според прокуратурата е свидетел. Според мен е човек, който трябва да бъде обвиняем. И неговата дейност също да се разследва. Защото ако неговите показания отговарят на истината, то тогава ще се окаже, че той е част от престъпната група, която се разследва. И какъв свидетел е? Тогава защо да има мотивация да свидетелства? Ами на... Това съм е бил застрашен. Има много въпросителни, защото по закон той трябва да бъде предупреден, че има право да не отговаря на въпроси, които биха го уличили в извършване на престъпление. Има право да поиска да се съветва с адвокат във времето, в което дава показания. Нищо от това не е направено. Той декламира обвинителната теза на прокуратурата. Нищо повече. Иван Йорданов, адвокат на двама от задържаните полицаи и бивш вътрешен министър. Благодаря ви.